И какво става, хора? Аз съм Митко Люберошев в новото ми видео, където днес ще изведем България на Европейското първенство през 2020 година. Преди това се абонирайте за канала, оставете един лайк, коментирайте и ако искате втора част на това, кажете. И тук трудността топ плеер или професионал. Мисля за сега да е професионал, ако е много лесно ще я сменя. Тук мисля времето на матча да е и тук 6 минути и контузиите да са изключени. Добре. И естествено избираме тук България и нашата група е Белгия, Финландия и Дания. Добре, предълнима група е но обаче вижте група F, Румъния, Португалия, Франция, Германия, хора. What? Добре. Аре, влизаме и ето това представяне наистина на европейското през 2020 година беше нещо уникално и наистина много ме радваше. Сега ще видим отбора като цяло и отборът на Белгия, Мертенс, Еден Азар, Лукако, Де Бройне. Като цяло имат много добър отбор. Ние мисля да сменим Малинов и Чочев. Чочев ще играе. Не знам защо Малинов играеш като халф. И аре, нашия капитан Ивелин Попов ще ни изведе срещу капитана на белгийците Еден Азар, който през 2022 мисля, че 23-та се оттегли от националния отбор като цяло от футбола. Знаем, че беше свободен агент след много лошия трансфер от Челси в Реал Мадрид. Много лошо наистина за него, но провали си кариерата тогава Азар. И първи матч България срещу Белгия. Айде, започваме. Професионал ни е първата трудност. Ако ни е твърде лесно, ще го променим на друга, на топ плеер. Изстрела дистанция! Спасяване. Добро, първи 5 минути за България. Видим сега кой ще победи. Шанс за тук. Шанс сега за България. Пасно. Много губи топката. Попов. И сега шанс директно пред вратата на българите. Лукако опита да изведе Еден Азар, но не се получи. България с не лош шанс сега. Кирил Деспотов добре извежда. Центъра нещо последва ли? Да! Изстрел. Ето го и най-доброто положение за българите. Шанс сега за Белгия. Терзиев се добре там се подсигури, но сдоби топката. Кевин Де Бройне там с добра физика. Да видим. Де Бройне от воле. Спасяване. Шанс за българите. Какво беше това? Не знам. Но белгийците с шанс. Какво ще измислят? Лукако с неточно подаване към Еден Азар. Георгиев сега подава към Божиков. България сега изпълнява този пряк свободен удар. Георгиев подава напред него. Не, никакво ще това подаване. Дали някой български играч ще се намеси? Не. Каква възможност за България? Ако беше някой от играчите от България по-бърз, със сигурност това щеше да затрудни вратаря на Белгия, но преди това каква греда! И това е 1-0 за Белгия. Ромело Лукако, голямата суперзвезда на Белгия, открива резултата.
в 43-та минута. Много лошо за българите. Де Бройне и Ивелин Попов. Какво ще направи сега той? Подава. Вицел срещу него. Добре, добро подаване, там една минута добавено време. Дали България ще успеят да отговорят ръгов удар за България, който няма да бъде даден? Каква съдийска... Между другото, сега ако видим статистиката, мисля, че ние сме по-добре отбор. Не с много, но сме ние. Шанс за България. Вицел добре се намесва там. Но българите успяват да задържат кожното кълбо. Сега Ивелин Попов. Ще измисли ли нещо Ивелин Попов? Няма ли нарушение срещу Попов? Явно не. Вицел. Мертенс. Пара защита от България, но са догънващи в резултата. Това не трябва да го забравят. Добро там обръщане. Но защитата на Белгия е много добра. Тук дали това ще е 2-0? Да. Всичко тук някъде приключи за българския национален отбор по футбол. Виждаме Ромелу Лукаку с втория си гол. Добър финт. Какво ще измислят българите? Преборват се все пак някакси. Ще последва ли центриране? Там има засада. Не. Много тромаво отиграване. И тук някъде Еден Азар може би ще открие голвата си сметка за този двубой. Брилянтно намеса на Терзиев. Имат още много време България да обърнат. Има ли нарушение? Шанс за белгийците. Ромелу Лукаку. Няма нарушение срещу него. Дали България ще успеят? Подаването... Бех към Ивелин Попов. Някой дали някой ще... Не. Човек... Така нямаме никакъв шанс, между другото. Защото белгийците в предни позиции Еден Азар е 91 тук. В смисъл това е нещо скандално. Мертенс! 0-3. България губят в боя с сигурност. Асистенция за Ромелу Лукаку. Добър гол. Дали България ще успеят поне един гол за самочувствие, за... Скажи, какво самочувствие, като падат с 3-0. Дали ще успеят да върнат поне едно попадение за голвата си разлика. Десподов! Шут на Десподов! Никой нямаше там да се намеси. 2 минути. Поне един гол. Дали българите ще успеят? Не. С това връщане... Край тук на първия матч. Съвсем заслужено белгийците ни бият с 0-3. Ардах, преминаваме към следващия. Ето и какво се случва в груповата фаза. Белгия на първо място, след това Дания. И мисля, че още не е всичко решено. Сега има мач с Финландия. Тук трябва да победим със сигурност, защото ако тук загубим, България отпадат, мисля, че на 100% от европейското първенство. Зависи естествено какво е станало в другия матч, но мисля, че ако сега загубим, България ще отпаднат със сигурност. Айде! Шанс за Финландия. Също нека видим това. Играят доста дефанзивно, така като гледам.
4-4-2. Добре, сега българите успява. Никой няма там. Къде са централните нападатели на България? Доста сме се върнали. О, какъв финт на финландския играч! Това го видях вътре. Вау! Какво ще измислят България след този аут? Ето го шанса на България. Добро обръщане. Паса е към Десподов, който не успя да се поеме топката много добре. 0-0. Атака за Финландия. Кой ще измислят? България повечето този матч се защитават. Там трябва да чистят българите. Не го правят! Какво се случва? Георгиев е на правилното място. Видим. Кой ще измислят България? Подаване към Десподов. Той ще надбяга ли играча на Финландия? Прави го по много добър начин. Центрира веднага! Изстрел от волей! Как? Ето най-добрият шанс на това европейско за България. Дали пък не трябваше да се я поеме централния нападател? Мада. Сигурно това, ако беше Лукако, ще да бъде гол. Финландия. Много мотивиран отбор. Но загубиха предния матч. О! Оголи се българите. Атаката е за България. Там няма ли нарушение? Има, да. Но е даден авантаж. Добър Десподов. Не лош матч за Кирил Десподов. След ако изключим това тромаво първо докосване. О! Трябва да чистят българите. Тук може би ще има тъч, не. Там някой... О, най-доброто положение в матча със сигурност. Атака за България. Какво ще измислят те? Но Финландия сега възможно за контрадействие. Някой там ще помогне ли на българския играч? Не. Опасно! Брилиантен. Изстрел! Какво спасяване на Георгиев? България все още са в матча. Центриране! 0 минути са добавени. Край на първата част. Вика видим и сега статистиката. Окей, те се подиграха. Добре, окей. Не преминавам към втората част. Възможно сега за България. Добро подаване, Евелин Попов. Какво ще измисли Попов? Там обръщане на Евелин Попов. Мисля, че български играч му пречи да ритне по-добре топката. Все пак финландците в не лоши атаки за Финландия в този матч. Опасно! Трябва тук България да внимават. Какъв пас само в защитата на България. Ето, това беше... Подаването е към Десподов. Той какво ще направи? Десподов. Финландия. Много лесно гува топката България. На 63-та минута. Смени за финландците бързат, защото цяло и двата отбора трябва да бързат, защото и двата отбора са с загуби. Но ето тук става опасно, шут от дистанция! Оле! Добре, че това не е гол, защото иначе България ще го дореват. Ето го
шанса. Ето един добър шанс за България. Десподов добро обръщане. Не лошо, както казах, мача за Кирил Десподов. Има пространство пред Костадинов. Велин Попов. Топката е изпратена вътре. О! 72 минути са изиграни в този двубой. Все пак Финландия. Рана меса. Ето, много бързо се случват нещата в този матч. Десподов има супер много пространство. Десподов трябва да влезе навътре. Българина, няма ли фал срещу него? Абсолютно би трябвало да има, не. Там какво се случва? Това не беше ли фал срещу Десподов? Абсолютно би трябвало това да е фал. Но от България. Опасно. Финландците могат ли да вкарат с скрипта? България подават към централния си нападател. Добре, какво е това, бе, човек? Центриране. Оцеляват България. Там някой ще успее ли да вземе топката? Да. Опасно. Финландия са много по-добри в последните минути. Една минута е добавена. Дали България ще успеят нещо да направят? Естествено, че не. Това може би ще е хикс между България и Финландия. Да. Край на втория матч. България са с хикс срещу Финландия. И сега мисля, че идват Дания. И ако тук, мисля, че ако тук правим хикс или загубим, отпадаме. Тук само да погледна какво е станало между другите отбори. Пре. Имаме шанс. Всъщност, не, човек, трябваше Белгия да победят. Не. Защото сега Дания игра срещу нас и ние трябва задължително да спечелим. И Финландия, ако бият Белгия, човек. Или трябва хикс или загуба между те. Трябва да бием с доста голове. Човек. Много се завързаха нещата. Аре. Трети последен матч. Няма зрители. Третия матч от груповата фаза започна. Първия срещу последния в групата. Ама ли пряко свободен удар за българите? Не. Много интересно това. Също няма фалове. 6 минути игра за сега. България търсят задължително победата. Ако ли не, ще си тръгнат от европейското и се надяват на благоприятен резултат. Изстрел, какво спасяване на Георгиев. Това можеше да е 1-0 за датчаните. Ох, леле. Но лошото е, че ако другите, някои от другите, ако направят хикс, или ако просто Белгия загубят на нас, не трябват голова разлика, затова... Но всъщност нас не ни устройва това Белгия да загубят, защото финландците ще станат с 4 точки. Нас ни трябва много голова разлика, мисля към 3-4 гола, за да ги отстраним. Десподов иска топката. Точно сега не беше момент за техника, все пак успява Десподов там, майко! О, не. Човек. О, ето шанс. България в тези минути доста добре натиска. О, какъв е този пас? О, добре отнема топката. Българите след това много лош пас. Но все пак
Трябва да победим. Не бе, човек, по-леко ме дай. Тъч за България. Даването е напред. Върната е топката назад. Там обаче е много трудно поемане на Терези. Не, всъщност не видях кое е точно. Ето шанс. България! Не бе, човек, как? Определено България сега е по-добрия отбор на терена. България. Сега трябва да се защитават! Ох, колко близо беше тук. Играча на Дания да открие резултата. България със сигурност това не ги устройва. Защото е, че трябва да вкарат поне 4-5 гола на Дания, което няма как да се случи. Това, което виждаме. Между другото, ако искате да пробвам още един шанс, ако сега отпадна, пишете в коментарите, абонирайте се и лайкнете. Подаването е много добро от Георгиев. Там никой не успява обаче да свали както трябва топката за България. И стрела от дистанция Георгиев. 1 минута е добавена. Топката е изпратена към Десподов. Тук може да стане нещо. Но край на първата част 0-0. Начало на втората част 0-0 между България и Дания. Кой ще победи? Надяваме се естествено това да е България, но с повече от 2 гола. О! Ето! Сега шанс! Няма никой в атака, няма кого да търсят. България! Но все пак, добра наместа на играча на България. След това защо топката бе подадена там? Опасно изстрела дистанция! Фу! Много добра възможност за датчаните. Ето шанса за България. Дали българите... Не. България могат да измислят такава добра ситуация пред датчанските футболисти. Пред датчаните по-скоро. Все пак. Добре играят в България днес. О, ето сега! Ето го шанса! България! Дали ще победят? Майко мила, какъв е този удар, бе? Майко! Човек, ти луд ли си? Какъв удар, бе? Добре, бе, човек, как ще ритнеш така, бе? Най-добрият шанс със сигурност за България, бе, това. За Белгия! Какво спасяване? Все пак, България отново са в матча, но се чуда, ако примерно успеем да бием с един гол, има ли най-добър трети отбор? Защото ако продължим, така ще е много яко. Брилиантно. Занев. Аре бе, едно голче бе. Леле. Целяваме. Не! Много голям натиск. Мисля, че България тук ще се изхвърлят с всичко напред. Дали не рискуват? Ивелин Попов на ръба на силите си. Все пак подаването е към централния нападател на България. Той отклонява топката. Ще има ли изстрел? Не. Десподов ли е това? Човек, не. Колко ще е? 1 минута. Край. България, Дания 0-0.
Добре, сега може ли да се класираме като най-добър трети отбор? Майко. Стига, бе, човек. Как? Георгиев ни е играч на матча, нашия вратар. Той добре се справи. Това са направили другите... България са на трето място. Дали? Охо, абсолютно. Дори да бяхме победили, мисля, че имахме шанс, макар че мисля да имаме шанс за най-добър трети отбор. Все пак отпадаме от европейското първенство. След малко ще е много интересно да погледнем ето отбора. Искам да погледнем тук. Финала е бил между Дания и Испания. И кой е станал? Датчаните са станали европейски шампиони. Майко. Кой е най-добър голмайстор? Рашфорд. А за асистент си Зелински. What? Човек. Датчаните, които направихме равен с тях. Еми, хора, това беше. Ако искате втора част да се пробвам, пишете в коментарите, оставете един лайк, коментирайте, да, както казах. Абонирайте се за канала. Това бях аз. До